Имаме безплатна книга за трейдинг, безплатна телеграм група с демонстрационна сметка, открита с 100 евро, която в момента на снимане на това видео е 97% нагоре. Вероятно се питаш, защо изобщо е безплатно? Честен отговор. Защото първо искаме да докажем нещо. Индустрията за трейдинг образование е пълна с хора, продаващи курсове преди да са доказали, че системата им работи. Ние правим точно обратното. Първо ти показваме системата, приложена в реално време, наживо, в безплатната телеграм група, като образователна демонстрация. Даваме ти книгата безплатно, за да започнеш да учиш без никакъв риск. И после, когато си видял достатъчно, за да знаеш, че това е реално, видеокурсовете и индикаторът са там, ако искаш да отидеш по-дълбоко и да научиш как да прилагаш системата сам. Не те молим да ни се доверяваш, показваме ти. Безплатната група е доказателството, книгата е основата. Курсовете са за когато си готов да го правиш сам. Търговията носи риск. Образованието е създадено да те научи да го разбираш и да го управляваш. Започни с безплатното, виж дали е реално. После реши. Безплатна книга и безплатна телеграм група може да намериш в биото ни и в уебсайта ни tradeacademy.com.